Съберете столчетата. Асенчо, столчетата. Ти събра ли столчетата? Събери го. Ай така. Събери столчетата. Александра да дойдат. Митко и Александра. Браво. Браво. Митко. Митко. Митко, остане се идва. Така да ви не ради. Избери си една играчка. Бързо обаче. Така избери си една играчка. Седни долу. На второ място Слави. Слави! Айде! Благодаря. Само че ти този път ще прискочи в награда. Имаш там, Колко ще го раздадаем? Миша, аз бях с него. заповядайте. Мишо и Адриан. Също така бяха много активни Ангел и Николай, бяха много активни. Ето сега ще дойдат Ангел и Николай. Ангел и Николай да дойдат. Браво! Браво, Ангел и Николай. И Асенчо, с кой танцува Асен? И Асен и Божидар.
бяха при нас. Искате ли така да им кажем всички заедно? Благодарим ви, че бяхте при нас. Тайна. Благодарим ви, че бяхте при нас. И така. Какво правили този час? Аз какво сме правили? Някой може да каже, който не се храни, госпожа Атанасова. Какво правихме този час? С какво се занимавахме? Общувахме. Общувахме. Как се учихме да общуваме? Ето така се учихме. Точно така. Културно. Ама не взеха да са отворени само устата, очите са затворени. Те знаят, че когато се хранят и трябва да говорят, защото са се научили да общуват културно. Да, Това са въпросите. когато почва да седят на масата, почва да се целят сяда. Това няма да се случва. Това няма да се случва. И върви вече да приключва, не само да си хапнат нещата. Госпожо, момент, този нож ще. Това ще е моят. Шемирко. И така. Ние приключваме урока, нали така? Сега остава децата да се укрепят дрежките. Да им благодарим още веднъж за участието. И да... Изчакай, госпожата ще говори. Учителите сега. Гледай госпожата. Аз искам да благодаря на вашите учителки, госпожа Милка и госпожа Атанасова за това, че ви подготвиха много добре, че ви научиха как да общувате културно. То не е само този час. Нали в други часове се учите непрекъснато как да общувате културно помежду си, в магазина, в влака, в автобуса. Още един път ви благодаря и на вас за вниманието и на госпожите, които днес поднесоха този урок, и на госпожа Светлина Иванова за това, че имаше търпението повече от 40 минути да снима. Добре, деца, сега облечете дрежките.